тръгват ямбо, толкова години много назад. Родил се беден без мечти да бъде някакъв богат. Познавам чичо ти и татко ти и батко ти и вуйчо ти и леля ти и кака ти и майка ти. Когато писан съм в тази рап история, нещата бяха други и за теб са алегория. По улиците беше сурово и тъмно и страшно, и шамари ядяхме наляво и дясно. Сменяха системи, а за нас боля ги хуя. И да плачеш, матко, нямаше кой да те чуе. Зато и мълчи сега, когато аз говоря. Слушай с двете уши, защото няма да повторя. Викай ми пастора, за теб съм Божието слово. И ето стъпкал съм го, плюя ти го наготово. И ако някога в теб пораждат се съмнения, ти прекръсти се и потъвай в разкаяния. Voilà, les mêmes paramètres, elles viennent d'être branchées, mais il y a un ventilateur qui est complètement, qui est normal en fait, qui est silencieux, et puis il y a celui-là, même paramètre, même tension. On sent que le ventilateur fait du bruit comme si l'hélice était mal calibrée ou qu'elle frottait quelque chose.